Здравейте! Намираме се в град Никопол пред районния съд в Никопол. Току-що ми приключи делото и бях осъден за това, че източвам Дунав. Тези властимащи са разрушителите на нашата родина. Те правят всичко възможно ние да не се развиваме, не само в земеделието. Всички сектори са така, всички сектори да бъдат унищожени. Ние им казваме, ще се бориме точно за това, за възстановяването на България, на българската икономика. Сега ще ви покажем Дунав и ще видите какво източвам. Това е. Това искат властимащите. Да няма хора, които създават блага, труд, работна ръка. 200 човека са на борсата. Тех не ги интересува. Но ние ще променим това нещо. Гарантираме ви, че Дунав една част ще отиде за българските производители. Сондажите ще минат на уведомителен режим, така че всеки да има свобода на действие. Борете се, българи! 80% зеленчуците внос, 70% от месото внос. Това всичко минава през техните фирми. Време е вече да дойдат истинските хора, които да строят и да управляват България.